Сега първо да изям борчвор, преди да изям борчвор млякото, искам да ви покажа. Искам да ви покажа нещо. Това утре ще го подаряваме на децата с бабата. Това го е правила Петя. Петя от... От Ловеч. Сега искам да ви покажа Петя на какво е способна. Това не мога да направи всеки това нещо. Аз сега ще ви го покажа. Първото го видяхте, моето на Исус. Това е сега за децата. Сега ще ви го покажа. Сега ще ви покажа Петя на какво е способна. Златни ръчички. Гледай го става тук. Гледай. Ето, това нещичко. Някой ако иска да си го поръча, за здраве, за късмет, сега ще ви покажа вътре как е направено. Много модерно. Ма не сега, бегай, ме. Ето. Ето, тук ще отваряш. Виж какво става тук. Виждате ли? Мили деца, бъдете живи и здрави, пожелаваме ви вашия дом да бъде изпълнен с много любов, разбирателство, детски смях, положителна и положителни емоции. Мили са нема целове. Нека Исус Христос закриля домът, семейството ви и ви дарява благополучие. Бъдете благословени. Ето това го прави Петя. Само вижте за каква красота е. Не правя реклама, обаче това е цената е 90 лева оригинално, на мене не знам от 70 лева. Със сигурно, защото аз съм звезда и мен няма бъркат още 20 лева, ама както и да е. Ето как е направено красивичко за моите деца. Утре ще им освещаваме апартаментчето. Да се нанисат вече, защото внучката земя се роди пък. Виж как красиво. Красиво, не? Нали е красиво това? На мен много ми харесва, на вас не знам. И това също е красиво. И това също е много красиво. Това пак е от нея. Това се иска баякъл да го направиш на нещо. Ето, това е за моята къща. Това е за моята къща. Благословен бъди. Нека Света Богородица да закриля домът и семейството ви дарява с благополучие. Бъдете благословени. Това е от Петя. Петя, правя ти реклама, моето момиче. Аз ти казах, че ти няма да се оттървеш от работа тия веница. Майтап се струва. Ето. Ето. Ще си кой нещо са въпрос. Никой не го бърка 90 лева да си купи такъв подарък или да подари над някой такова нещо. Ето. Обаче е много красиво. Тия мухи откъде дойда, бе? Това коти и той коспи, нали ги фащаше? Дева вашата майка и мухите ви дева, долни дева, бе. Ето. Красиво нещо. Ти пък, къде ги видя правописните грешки? Къде има правописна грешка? Ба, ви сте големи маймуни, откъде ги видяхте тия правописни грешки? Сега правописни грешки, аз не можа да видя, ви откъде ги видяхте? Къде ги видя грешките? Чак правописните грешки видяха. Еба, тя буха ли ебах? Еба, то буха ли ебах? Как го видява? И аз не можах да видя. Правописни грешки. И всяка тива правописни грешки, дай да върнем иконата, така? Да я върнем иконата, да ми донесе друга. Според тебе.
Почните направо и бъркате в газа. После вика, що ма всё? Как няма да тъпшу? Как няма да тъпшу? Правописни грешки, вика им. Дай сега да върнем иконите и понеделник да пратят дри. А? Големи сте лисици, бе. Правописни. Къде га видя? Къде е правописната грешка? Аз не мога да разбера. Мили деца, има запитайка. Бъдете живи и здрави, има въпроси това. Пожелаваме. Ага. Пожелаваме ли? Кое е, къде е правописната грешка? Пожелаваме ви вашия дом да бъде изпълнен с много любов. Разбирателство, запитайка, детски смях. И положителни емоции. Къде го видя това нещо си? Ти къде видя това? Нека Исус Христос закриля домът ви и семейството ви. И ви дарява с благополучие. Бъдете благословени. Къде го видя това пропусна грешка? Бах ти лудите хора. Правописна грешка ли? Не можете. Те не могат да не имат дос от мене. Те, ако не имат дос от мене, те не могат да заспат. Къде ги видят тия правописни грешки? Аз не мога да разбера. Къде ги видят тази правописна грешка? Не мога да, аз не мога да я разбера къде е тази правописна грешка. Правописна грешка. Ще я да дойде инспектор попазва, тя ще каже къде има. Инспектор попазва. Правописна грешка къде има. От 2 до 4 се пази тишина. Каква правописна грешка? От 2 до 4? Да. Какво си се развикал? Аз не съм се развикал. Никво. Правописна грешка има. Къде бе? Е, на това дете. Ей! На кое дай да видя? Тук вътре. Къде е тази правописна? Или там правописна грешка, или там. Там какво пише? Там може да е вътре, дай да знам. Ти веднага га намеря правописна. Дай да видя, бе. Дай, ще ти кажа има ли. Има кур. На. Има. Газа ми. Има. Правописна грешка. Къде га видя тази правописна грешка? Ето е правописната грешка. Бор, чор, мляко. Милисиска мляко. Има ли? Милицо. Има ли? Това ти ли го запечатат? Да, за това казваш. Сега ще търсим първопишната грешка. Ама ние не сме чак толкова ептен учени хора. А сега жена ли нарасту? Гле, вън какво слънце пекна. Щял да има дъжд, има моя кур. И аз не мога да разбера къде греш. Ти да разбираш ли? И аз съм и с 8 класа, ма. Какво е имало? Правописна грешка. Къде е? Има моя кур. Правописна грешка. Що не ти я написаха къде е?
Тися дразниця, ясно. Ти бачиш? А само на одно місце намерих нещо. Яко? Кое? Може і без нього. Кое? Кажу би, кое? Е, тільки това треба едното да е и кратко. Да е и кратко? Угу. Па той какво е? Ми нещо с две и тъй е написано. Ей! Дай да го върнем че в лоеч, за да пратят друга. Ама то не е, това не е блок за умиралка. Ба тя са... Иначе няма друга. Къде има правописна грешка? Има моя кур. Нека да я напишат, да, къде е правописната грешка. Къде е грешката? Като пишат, че има, да кажат къде е. А во си се откаши. Чека, че ли те го плати? Ти пък и газа си покажи. Газа си го покажи, а той газ си покажи. Моя газ не да го показва. Някой билки го пусна. Някъв да не си го познай. Кво написа? Къде го написа? Къде го писа? Къде? Не можа да видя. Какво е написала? Какво? Да го напиши още един път. Къде е? Правописната грешка. С двете итали. Или шо? С двете итали? Правописната грешка с двете итали. Къде е писала Дима, ма? Ба, Дима, бе. Не било написало дума, ми било писало Дима. Ей, па и откъде го видя това? Къде го пише това? Дай да види, мен такова не ми се е видял Дима. Знаеш какво обаче не шама? Дума ли? Какъв Дима било написал? Има... Желавам ви вашия дом. Тя къде го е видял Дима? Думът долу има. Закриля думът и семейството ви. Да, па тя казва, какво казва тя? Какво казва? Димът. Къде пише Димът? Никъде не пише Димът. Хьорава гарга. Пожелавам ви вашия дом да бъде. Къде има Димът? Къде, ма, Люсо? Къде го пише това, ма? Хьорава гарго, къде го пише? Вашия дом. Ти къде го видя, Дима? Домът пише отдолу. Домът? Ето. Нека Исус Христос закриля домът ви. Домът ви. А не Димът ви. Ти откъде го видя, че е Димът? Дайте, бе, дай ви. Хьорави гарги, колкото искате. Надени. Ами кое? Думът. Със але, ма. Със але думът или със са? Думът. Със е, разбира се. А? Да. Думът. Е, думат ли ще пише? Думат. Не, не думът, ами думат. Вие добре ли сте? Думът. Нали ще се чете думат, ако е са? Еми, ще се чете, ама... Те кьора и гарги тук, ама. Те... Думът е, разбира се. Думът, думът. Къде ги намери тя? Ти да не си някоя... Такава, ма. Учителка. По пеене. Те е, бе, вкачаната. Е. Къде го видя това сега, ма, дразнита? Шест пъти го отворим. Е. Много си е всичко както написано. Както всичко трябва. Си е написано правилно. Вашия дом, домът.
Какаре го видят, ти димат. Димат го вела, видяла керова гарга. Гледай малко, ма. Няма такъв дим. А не било, не било думата, е било дома. Е, в дома. Абе, ти да не си... Да закриля вашия дома. Вашия така ли дома, да го пишем? Да закриля вашия дома. Така ли, ма? Лудо, ти да не си от жълт да камък, ма. Да закриля вашия дома. Да не си от жълт камък, а Юрче шмяла душката. Това има ли душката? Връзка? Връзка. Откъде... Много ясно, че домът, вашия домът ще мож... пише. Няма да пише дома. Може ли да закриля вашия дома? Вашия дома да закриля. Това на какъв... Това е някаква такова. Е, това е на цигански. Тя, ако е циганка, на някакъв така... диалект. Това са от нея, дето... У нея... Ама тук при нас всеки не сектанци се така приказват. Тук при нас не викат дома. Тук няма дома. Тук направо в газа. Дома няма тук. Евангелистите така говорят. У нея, дето, така дават ръцете назад и сам викат нашия Господ, нашия, вашия Господ и само това правят. Къде ти дойде на кълата майдосва, ще те шест пъти го отворихме това да го гледаме. Всичко си е наред, няма нужда нищо да отваряш. Ама и момичето и тя гледа, Петя. Къде е? Дай да видим къде е. Абе няма такова нещо, бе. Елисо. Много ясно, че ще пише да закриля домът ви. Еми домът ви, ама тя вика, че дома. Дома трябва дома да... Дома ви. Дома ви. Да закриля дома ви. Да закриля да моя дъртия кур. Ето, това ли е български език? Какви сега такива глупости? Домави. А, тя е някакъв сив гълъб с синочейне. Гаранция домави. Ви дам. Да закриля домави. Що ми е люса? А пресметка за квартал въпрос. Ама тук трябва. Тя с трети клас тръгнала на мен да обяснява как се пише това. Глупи хора. Та бабата сляна чак отгоре да види кой се прописна. Дай да се дадем с... Дай да ги измия, бе! С чурешки. Че защо не си Людмила, ма? Ами си Люса. Людмила трябва да си. Какова е тая Люса? Бягай, ма! Марки изведе по-бави хрушалки. А, сега по-хубави. Вито избера. Избери по-бави. Аз ги слагам наред. Дай тука! За 10 лева колко мога че реши. 10 лева, фяло, фяло, награда. Ма за кой ще ги мисля, тя бяха в хладилника, ма? Е, колко са били в хладилника? Ти знаеш, че тези череши бяха за помен. За какъв помен, бе? За какъв помен бяха тия череши, бе? Чакай, бе. За помен били. За помен. Тя черешовата задушница мина. Ти бяха... Ти бяха за помен тия череши. Още бъде. Мапче, да я схарним хубави черешки. Ох, какие хубави. Гадай, какие хубави. Домави. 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 Тя така го знае, ма. Тя в маглата, като приказват така, тя откъде знаеш нам. Абе, чаки грешки, правописни грешки. Луди хора, колко ти искаш. Какво правиш, бе? Ще ми вземеш тази човечка. Право ме е написано, да се. Люсо! Ти да не си учила с Софи Маринова в Харвард, ме? И Кирил Петков, и той учи там. Софи Маринова му беше класен ръководител. На Кирил Петков. Бабка, забити ми се, готови утре.
Мне кажется, за кашля и калефрагна, куча ли гизязю. Не знам. Вина такого бягама. Вина гатика. Те им се оставят насякъде. Ох, с тя череш, но то панир да не слагам детски памперс. А, който искаш слагай. Да закриля дома, да закриля дома ви и газа ви. Ей, като вземате да се правите, направо ми бъркате в газа. И аз мисля, че запитайки няма. Викам, той няма да има една. А да, бе, ние пък сега ще търсим и запитайки, и точки, и не знам ко. Е, даже на моята учителка в жъл камък, ма. Ти откъде? И какво като е учителка? Ха! Люсо, аз ще така че малко горе да... Поне така да видим. Интелигентна жена, ние сме прости. Аз съм с 6-ти клас. Бабата е с 8-ми. Той, ако си 6-ти клас, къш караш камион, но е много интересно. А тя много знае, че с 6-ти клас не мога караш камион. Те, че откъде да знае тя работа? Говори духни на майките на устата. Деда ти... Не мога ми сляпай като дърта курва. Не, гле. Направо заспива, помня. Де плаше бе? Това плаче ли са то вампирно? Бабата да ни издава тайни. Бабки, аз сега ще ми донесеш други дънки. Ето ще приемаш ми. Нали няма да вали? Няма ли има студион? Няма нищо да треперам като циганче пред канцелария. Да еш какво топло беше. А, да, да, закоснат си пак. Виж какво всякак изясни. Да, можеш пак да пекне. Няма да има повече. Бо. Да, няма да има. Земетресение ще има? Няма, земетресение палих свеж. Отида па 15-16 лева свеж. Свеж ти ги пали от сърце. Откъде го взе тия черешко? Ти. Сега ти да почна с събора и в Татарио, това няма, не трябва да имаш. И в Сърцо. Ми ти и в Татарио ли стоиш? Сърцо ще ходи. Стой. Сега сам... гледам земя. Наско. Кой Наско? Ти ще идваш ли? Не. Кой Наско? Съжедаваш ли ето? Наско. Гляка, а в поповете бяхме? Не. Ти живаш ли? Не-не. Защо? Бе, неща като бракон Маркуш да виса там 5 часа. А той да е 5. Той няма да е и 5. Я сякам 5 часа. А? Ох, котя, а вишен такой шо? Люцу, ма, тука ли си, ма? Та... Къде отиде та жена?
Поскорее видят, думаю, свечку я вручил. И хлопца. Бах, тихо. Тука има хора на майка си, на баща си, сватбата помнят. Казвам ви честно. Такива хора има тука. На майка си, на татко си помни сватбата. И аз пъч не съм видял. Ма какво трябва да видиш, то няма логика. Дума ли, думат, ми думат, много ясно. Тя па пише, че било димът. Тя даже не може да го каже как трябва. Димът било списано. Кьорава гарга. Бабки, сега знаеш, купи на малко вода и коста. Ко? Компот. Газа ми же стане като... Малко шикер искаше. Градинска лейка. Знаеш, кой ми спи. Но теб има ли нещо за ни цъпи? Ти оси, че да ми спи, ми се ми не иди. Кото се еде, бе, нали яде? Така съм намлатих две големи кебапчета. Аз и ти... Това шо така? Това така? Кое бе? Котката. Ми спи си бе, кво ти прави? Но не съл съм къде. Не го знам. Милисо, сега ма тати. Някъде обикаля вънка. Милисо, ай чуй лягай ма тати да спиш. Крий се бе. Чуй моето момиче да спинка. Ай тати. Тя пази негативната енергия. Пази тя, газа си. Пази я ми. Милисо, чуй да спиш тати. Никак заспива, като някой дъртал го спи. Ядах мляко и чурешки и баня. Газа ми же стане като помашки терлик. Та Люса избяга, ма. Къде отиде, ма? Тя се разсърди. Тя... Димитриана! Та Димитриана тука ли? Ме за какво ще се сърди, бе? Ами де да знам, защото ние сигурно па приказва глупости. Много ясно, че така се пише думът. Няма да се пише димът. Или думави. Защо думави? Думави. Думави, думави. А? На събор ще ходя. Трябва да искам, отключуйте от кмета. Кой ключове? Някой ми се приседе. То може ли събор без туалет на пе? Тя хора като взема да идят, че да взема да се ратинаш коста. Та, я дигни. Кой бе? Димитриан. Тя сега гледа като бухал сега. Може да си има работа. Да, има. Погреба хора. Сега гледа и хични и дреме, че аз звън. Що ти на лайф? Сигурно. Няма да ти дигне, затвори. Дигай, ма! Боже. Сто път да не пострига път. Не, що? Що? Е малко. Ма ти че чурешки ще ги издеш. Аз не ги стрелваш. Кво? Ти ще ги издеш че чурешки. Що да не ги изям, какво?
Тут всего още на памяти. После ще се чудим кой къде да седе. Съм малко. Нали имаме туалетна, да не сме без туалетна. На двамата, ако не се преселя, къде ще седе? Един върху друг. Един върху друг? Да. Ти излъжи се да седнеш в мене. Докторе, докторе. Бабки час. Кръвното налягане, че ме е доста. То нали не е верно? Еми не е верно, ама. Аз имам оригинален. Ма това нали е с такова там бе? С кръглото. Кое е с кръгло? Ай това. Да, бе. Пушка. Това е 18 на 80. Ти като 20 годишен бе, бах ти е кръмното. Ко? Кой става, който носи гривна? Бабки, дай ти лепна една гривна на тебе на ръчичката. Няма. Защо? Аз нямам кръвно. Не ли ти го дигам аз от време на време? Аба то ти, че ми го дигаш, дигаш ми го, ама. Бабка, едим горе малко да легнем да барна масълничката. Добре ли е така? Така добре ли? На 56 години съм. Гледай колко кръв. На 56 години съм. Сега ще мера още един път. Нямаш още 56. Тига се прави на... На дърт. На дърт. Гарай, ма. 55. Още си на 55. Е, аз как съм на 55. Така же ще стана 56. Те приказвай. Моето. Дай аз да си го измеря. Гледай какво става, гледай кръвно, гледай. Дай, дай, тука, стига се показва. Гледай кръвно, гледай. Гледай. Гледай кръвно, какво прави. Самолет. Дай, първото ти беше верно, дай аз първото е верно, да, първото. 120 на кода. Ти 1000 пъти го мериш. То един път съм мериш. Са много важко, ще го сложиш на ръчичката. Я да аз да ти го сложи. Като доктор трябва, доктора трябва да ти го сложи. Айди, докторе, сложиме го. Сега ще го сложи и след малко пак ще го сложи. Бабе, е това моето момиченце, трябва да е точно е тук. Е тук е. Е там е ще. Да. И сега е тук, това се закопчва, обаче не е много. Разбираш? Да, да, да закопчиш нали, много. Нали... Сложи си ръката долу си. Е се доктора да гледа. Не гледа доктора на бабата кръвното. А да и сега моята жена спи до доктор, да видим какво кръвно има. Сега ще видим баба Таня, какво кръвно има, спи до доктор. Гледа на 50 години жена, какво кръвно има. Ти имаш кръвно на чундо?
Нямам никакво кръвно, нито е верен апарата. Ти ще виж, не ли е верен? Нито е верен ми. Ти имаш кръвно. Ба гледай си работата, аз винаги съм била с ниско кръвно. Идея дай ми на викай. Ново. Идея ми викай, защото имаш кръвно. Ба гледай си работата, бе. Кой да го дигна това? Ти ми го дигна и си. Ти ще ги варя нищо повече. Де го дигай нагоре, трябва да на средата. Ти приказваш, трябва да мълчиш. Ти ли трябва да приказваш, аз мога да пея песни. Ма тя ръката не ми е долу. Ще видиш, слагам гривна. Бърлес, нищо няма ми слагам. Ага, няма ти слагам утре. Няма да ми умираш в ръцете. Имаш кръвно. Баба. Ей, сега пъста, я трябва да съм умряла до сега. Имаш кръвно, Татьяна. Ба гледай си работа. Дай на мен диш, той 20-80, дай. Ба мен нищо не ма боли, бе. Той аз ако боли... хвана ли трябва да ма боли главата или отпред, или отзад, кой имам кръвно. Боли, де се правиш, защото имаш кръвно. Имам кръвно другия път. Имаш, разбира се. Гледай се 120-80. Опрай го това, маркуча е изкривен. Мама ти деба откачана, дед врякаш така. Той си затова имаш кръвно. Нямам никакво кръвно. Имаш. Ако имам кръвно, нали няк... ще ме боли главата. Не, така е глупости. Имаш кръвно, като ти кажа. Имаш кръвно. Дей са 128. Ето. Един и същия апарат. Дей си. Какви апарати били най-верни? Гледай. Не ти е верен. Де ми се правиш, и ще ли ми е верен? Имаш кръвно, ти казвам. Ба нямам нищо, бе. Не добре, се... що не ма боли главата, като няма да те боли, тя сега почва. Гледай. На мен що не е 140? Нацени още един път. Хайде. Няма ла кръвно. Нямам кръвно. Имаш ли кръвно? Ба, имам. А, бе, ти жими, едеш кураме. Гледай. Я ще да в болницата да ме го мерят, бе. Миши да ми, да не вярвам на твоите апарати. Mm-hmm. Аз коям кръвно, трябва да ме стяга или отзад, или отпред главата. Гледай кръвно. Гледай кръвно. Гледай. Хората, като имат кръвно, имат и проблем. Пък аз нямам никакъв проблем. Нямаш как може да имам... Да имам кръвно, пък да нямам проблем. Нямаш проблем, имаш кръвно, ти казвам. Като ти казвам, значи имаш кръвно. Аз не мога да имам 107, 118, пъти да има 140 и колко. Некъде я ще ида да ме го примерят. И ще... Изследванията всичко ми е 6. От кво го дигам това кръвно? Дигнала си го. От кво? Не знам, дигнала. Имаш... Ти ми го дигна и сега. Еми, ета ти го дигна, Люса. Ти ми го дигна. Не го слагаш правилно, затова правиш проблем. Дай да ти го. Ето, там трябва да е. Ето го, на свивката е. Да, сега стягай се. Не е много стягане, лекичко. Стегни ми го. Ти стягай. Ето къде трябва да е. Давай, стягай. Ама ти ми го сваляш много не долу, бе, Даниеле. Не е на свивката, виж къде е. Е, закара ми го чак на китката. На майка ти на путката го закарах. На майка ми на путката не е. Стегни се, е тук трябва да е. Ай, помпи се. Главата боли известно време. Главата боли ли те? Не. Главата те боли известно време и после организма свиква. Така ли? Не, пенка, тя е докторка. Абе, ти си правиш май това, по-моему. Няма лакрон. Не са пачи 140. Само как гледам как се движи, край. Голяма работа ще си на... Няма нищо, ще се намериш виж. Друга жена, ако ти пука. Виж. Затова за моята възраст е нормално кръвно. Аз не съм на 20 години. Глава боли над 160 и на 140.
И отзад те удря. Виж кой вика. Та не е без болък се дига кръвно. Ти ми го дигна е сега. Дай да ти лепам една гривна и това е. Не, ща никакви гривни. Ага, не щеш. Има гривни, разбира се. Аз съм била винаги с 60 на 90 кръвно. Еми сега се дигнал. Ти ми го дигна. И аз ще го мера до вечера да идиш на събора. Ти сега легни да се притесниш да вземеш да умреш. И аз ли бе? Боже. И аз не съм от тия деца притесняват. И аз знам. Аз сега мери. Е колко пъти да мера? Взем, той ми... Взем и камери. Бабата има габровска критическа. Тя затова има кръвно, защото има габровска критическа. Долната граница е добре. Мери на дясната ръка. Значи? На дясната мери. Мери на дясната ръка. Там трябва да ти даде разлика. Ай, стегни. И на дясната може се мери, да знаеш. Ай, ставай. Аз започни машинка. Тук сега ще е 160 на 200. Той е бил да 160 на 200. Не. Не го натисна. Батерията. Не е батерията. Ако е батерията, какво слънце пекна, какъв събор ще стане. Не са пак 140 колко. 140 колко? Ко да говорим повече? Ко да говорим повече? Ама на тарака. Еми има ли значение? Аз ти казвам, че кръвно нямам. Еба, не, та мама, за кова? Аз като ти казвам, че нямам кръвно, ти с мен ще спориш. Слушай докторицата. Докторицата. Дай ма показвай. Докторицата слушай. Докторичката слушай. Еба, не, та мама, за спа. Ама на дясната ръка, видя каква разлика има? Еми явно нещо от ръцете прави, не знам. Ами ти... Защото скоро... Защото скоро... Не си барала дистанционното. Нема! Айде, повече няма. 120 на 80. Видя ли? Пул 60. Ко да говорим повече? Нема, твоите... Няма ко да говориш. Доктор бил. Я ще да ти сложа гривна. Ще ми сложиш гривна. Тури си на тебе си гривна. Аз кога имам нужда от гривна, сама ще кажа. Кръвното се мери на дясната, виж. Виж какво пише Мария Иванова. Еми на дясната. Импулсите й са ниски. Не ме е дигнало достатъчно кръвното, затова са ниски. 60 ми е пулс. Браво, бабки. Пушка си моето момиче. Аз ако такова скоро съм си правила изследване, но все щеше да покаже, че нещо не е наред. Ти кръвната захар ти е 4,49. Колко? 4,90 и... 4,49 ти е. Не. 4, близо 5. Кръвна... 5 и 1 ли? Нещо кръвната е и захар на бабата е... няма 5. Кръвната е захарчица. Това е здраво като шведска стомана. Кръвно вика. Ти си мислиш, че ще се отървеш скоро. Баба се отърва. Ти отида толкова години. Лявата се натоварва от сърцето. Верно. Бабки, ири ми донеси дънки, ма. Айде аз зазага се малко тоя лайф. Кои дънки? Дългите? Дългите, ама от тия подият по-хубавите. Ма той сега ще се стопли. Нека да се стопли сега, студено е, не искам. Ти занеса ли си дънките на шивачката? Не. Защо? Поделам. Тя утре ще почива, утре няма да я намериш. Мама ти, този скорпион като легна и на шик ма плаши. Този скорпион ще го пусна някоя вечер, да ти пусни малко отрова. Пуснеш на кура. Точно там. Запретни малко нагоре да видя.
Только уже видишь. Малко още наговорим. Пускаш да гледаш. Хи-хи. Отровата къде пуск? Та отровата ли? Та ти е пуснали до вечер. А? Отровата е. Отровата, вика. Бабата няма грешка. Шка сърничка е. Кръвно имала. Има кур. Шка сърничка е. Аз викам, как мога да спи до лекар, па да има кръв? Направо не мога да повярвам. Бях готов да ти слагам гривата. Да, бе, да. И ти нищо няма да стане, бе, гривничката си я носиш и какво? Но за какво ми е, бе, нямам нужда. Да ти носа ли дънки? Носи ми. Кои? А? Кои дънки? Които ми фаниш хубави. Трябва да дойдеш да си я вземиш от Асеноград или от... Ще ти кажа откъде. Кой иска да бъде? Гривна иска. Той някакъв човек беше писал от Разлог ли, откъде, как да дойде, от 350 км, нещо е такова. Някакъв от много далеч. Айде. Къде го е писал? Например, Папазов ли го беше писал? Къде го беше писал? Май да, например, Папазов ли го беше писал? Ай, стига толкова.